Летенето с балон само по себе си е изключително красиво, а когато той е над белоградчишките скали, чувството, когато излезеш над мъглата, е неописуемо. Защото мъглата, която покрива, това е една бяла стая, но в момента, в който излезеш отгоре над нея, виждаш едно бяло море, което е огряно от слънцето и е наистина приказно. Казвам се Евтим Стефанов и съм пилот на балон. През последните 6-7 години летя свободно тук над най-красивите места в България. Започна случайно, по един проект си купихме балон и някой трябваше да го пилотира. До тогава не бях летял с балон. „16 часа. Това е времето, което отнема за да курса, практическата част по отношение на пилотирането, но тези 16 часа са разположени в рамките на година, може би дори и повече. Иначе това е като да вземеш книжка, и след това ти първо започваш да се учиш да шофираш. И малко с балоните е удобно. Идеята беше да купим по един балон, с който да летим в България. Впоследствие успях да установя, че белоградчишките скали са реално най-красивото място за летене въобще, където и да било, може би, по света. И затова започнах да си летя тук. Белоградчишките скали са едно уникално място, което е разположено на близо 100 квадратни километра. Било е дъно на море преди 220 милиона години. И в момента на една огромна площ са останали скали, които са уникални по своята форма. Всичките са червени заради железния оксид, който съдържат. Най-същественото е, че тези скали са свързани с много енергия. Най-притеснителният момент, който ми се случи докато летях с балон, беше когато летях с моя син и като излетяхме, аз не успях да преценя правилно ситуацията и летях високо. След това, като слязах в ниското и исках вече да кацна, не можех, защото имаше гора, Сърбия. И в крайна сметка кацнахме в Сърбия. Свърши газта и се наложи да кацнем в гората. Бяха изключително любезни хората, много ни се радваха. Граничните полицаи. После съдът в Княжевец много ни се зарадва. Получихме по една осъдителна присъда и платихме 10 евро на човек, понеже беше по невнимание. Колко полета имаш? Броиш ли ги? Може да са 700 часа. Ти май прекарваш повече време горе, отколкото долу. От време на време се връщам на земята, защото има и друга работа за вършене. Но най-хубавото е, че летенето с балон за мен не е работа, а е удоволствие и това мога да си го правя без да се уморявам. Мястото започна да се развива както започнах да летя. В началото хората, които знаеха въобще, че може да се лети с балон, бяха малко. Мястото не беше популярно. По света се организират много балонени фиести на най-различни места. Някои събират стотици, хиляди балони дори, но общото за тези места е, че те винаги са равни и са много удобни за кацане.
тук, на това място, навсякъде сме заобиколени от скали. Има много гори и е изключително голямо предизвикателство човек да лети тук въобще, камо ли да летят 10 балона или 15. В крайна сметка това събитие, което го правим, е доста бутиково, защото не може да излетят от това място между скалите 100 балона. Просто физически няма толкова много място и време да се случи това. И исках да споделя с повече мои приятели, пилоти на балони, това красиво място. Сега имаме участници от 5 държави. Най-много са румънците, от Полша, Холандия, Унгария и, разбира се, България. Кацал ли си с пасажирите по тия скали? Тук-там е. Едното ми кацане беше на червената стена, която е точно зад мен, не знам дали се вижда от камерата. Има една скала, която влиза навътре в гората и е доста дълга. Тя е като стена и отляво и отдясно. И аз успях тогава точно по средата да се наместя върху нея, за кратко, да приземя коша и след това си излетях отново. Какви хора идват? Забелязал съм, че не идват политици и не идват хора, които се притесняват, че могат да загубят нещо много ценно, което имат. Повечето хора, които идват, са хора, които умеят да се радват на живота. Семейства с деца, също така и идват и 70 годишни двойки, които са получили подарък от децата си, или учителка, която е получила подарък за завършването от своя клас, или най-различен тип. Това разви ли района за последните 3 години? Всеки уикенд идват по едни между 100 и 200 човека, които или ще се издигат с балон, или летят свободно, което определено тези хора, много малка част от тях пътуват през нощта, за да стигнат в Белоградчик. И това са хора, които идват от София, Варна, Бургас, Пловдив, Търново и Плевен и Русе. Много хора от Русе идват. Тези хора идват специално за да се издигнат с балона и евентуално покрай това могат и да нощуват, да се хранят, да посетят природните обекти или историческите. И това със сигурност допринася. Най-хубавото е, че се случва всяка седмица. Кажи ми, има ли доза лудост в това, което правиш? Има доза лудост в това, което правя, аз и не го крия. Достатъчен ли е един луд за всички, според тебе? Сама птичка пролет не прави. Аз съм щастливец, защото съм си намерил един страхотен екип, с който работим. Хората, с които работим заедно, те са много сериозна опора и винаги с тях съм много по-добър пилот от всички останали, нали, които са тук в момента на фиестата, защото те могат да ме съберат, да ме извадят и знаят точно къде се намирам и как се случват нещата. И всяка една година хората се увеличават. Приблизителната статистика е всяка година по 2. Така че очакваме за до година да включим още 1-2 балона в летенето, така че всеки ден да е Кападокия, не само по време на балонената фиеста.